кухнята на Фико всичко ще е лесно. В кухнята на Фико справяш се чудесно. В кухнята на Фико. Здравейте! Днес реших да ви покажа една много бърза и лесна пролетна салата от печени чушки, сирене и прясно мляко. За целта тук съм си подготвил пред мене чушки, които в момента се пекат, една бучка около 200 грама сирене и прясно мляко, което ще се затопли, ще го затопля и в него ще разтворя сиренето. Тази салата ще подправим с див чесън, копър и магдanoz. След което ще гарнираме с малко екстра върджин зехтин. Видяхте, днес времето е хубаво, моята градинка на терасата с подправки вече е започнала да се събужда от зимен сън. И така, чушките вече са изпечени и е време да ги обелим. Виждате, като са се задушили, колко бързо и хубаво се белят. Солта също е помогнала. Ето, чушките вече са обелени, след малко ще ги почистим и от семките. И тук е много важно да ви кажа, не изхвърляйте ето този сок, който се е събрал. Това е бомба от вкусове на чушка, които ще ви свършат перфектна работа за овкусяване на соса от сирене и мляко. Ето така почистваме чушките от семките, като ги отворим, като има семчици ги махаме. Много е важно, не са най-доброто нещо, което може да попадне в нашия сос. Ето, тук съм си приготвил едно джезвенце, в което ще затопля около 200 мл прясно мляко на котлона, така че да можем да разтворим сиренето в него. За да разтворя сиренето, аз ще използвам блендер и оставяме млякото да се загрее. Не искаме млякото да завира, достатъчно е да започне да вдига пара, което означава, че е достатъчно топло, така че да може да разтвори сиренето, докато го мелим в самия блендер. Ето виждате, нашето вече почна да вдига пара, това е напълно достатъчно. И така стигаме до момента, в който ще натрошим сиренето вътре в блендера. Към всичко това ще добавим, както ви казах, и този прекрасен сос от чушките. И ще започнем да добавяме мляко. Добавяйте по-малко, защото не го искаме много рядък. Винаги може да добавите повече, но няма как да го извадите, така че бъдете внимателни. Ето, това е горе-долу желаната гъстота, която ни е нужна. Време е да ви покажа как нарязваме нашите чушки.
Аз лично ги подреждам ето така една върху друга. Ако има някоя останала семка, махнете. Винаги може да има пропусната. И така по 3-4 чушчици ги режа на ленкички по дължина. Просто на мен така ми харесва. Ако искате, вие може да ги режете и по друг начин. Но така по дължина, като вземеш с виличката, по тях се полепва буквално като при спагетите сос и става много хубаво. Идва ред и на зелените подправки, така че аз тук съм си приготвил няколко стръка магданоз, няколко стръка копър, които нарязваме на ситно. Те ухаят страхотно и са перфектна добавка към нашата разядка с зелени печени чушки и сирене. След като сме нарязали копъра и магданоза, идва ред и на нашия приятел дивият чесън. Него го усукваме ето така и започваме също да го режеме. Може да бъдете щедри с него, той е прекрасен. Има много фин чеснов аромат, свеж, буквално мирише на пролет. Добавяме и него при чушките и идва ред да добавим и финалният елемент. Ето, той вече сосът почти се е позгъстил. Добавяме и него към чушките. Поливаме обилно всичкия сос и разбъркваме. Хубаво. Да се смесат всички съставки. Ето така изглежда нашата разядка. Тя ще отиде в хладилника, след което, като се постегне, ще ви покажа как да я сервирате.